Здравейте, казвам се Надежда Стефанова и съм главен асистент доктор към катедра Мениджмънт при Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов, град Свищов, и ще ви представя темата етични аспекти при управлението на изкуственият интелект. В настоящата тема ще обърнем внимание на някои теоретични постановки, отнасящи се до разглежданата проблематика, които разкриват в най-висока степен измеренията за стимулиране на етичното и социално отговорно поведение в бизнеса, като наред с дигиталната трансформация и съвременните тенденции, свързани с необходимостта от използването на интелигентните системи като изкуственият интелект, на дневен ред все по-важно значение придобиват въпросите, свързани с етичността на изкуственият интелект и неговото управление. В тази връзка интерес представляват етичните предизвикателства при разработването и внедряването на системите с изкуствен интелект, в основа на които се предлагат етични насоки, които да гарантират по-високата прозрачност и доверие при управлението на изкуственият интелект. Когато става въпрос за етика и етични аспекти в управлението, на преден план все по-важно значение придобиват някои схващания, които са жизнено важни и имат непосредствено отношение към конкретната терминология. Ключови за разглежданата проблематика са нравственост, морал, етика и производните от тях, като бизнес-управленска етика, морален мениджмънт. Произведенията на съвременните изследователи се приема, че етиката е сбор от човешки знания и виждания, засягащи изследването и трактуването на нравствените норми. Прегледът на специализираната литература ни дава възможност да систематизираме научното знание по разглежданите проблеми, като приемаме, че управленската етика представлява етическите стандарти и проблеми на професионалното управление в бизнеса и във всяка делова сфера. За да бъде една организация социално отговорна, то тя най-напред трябва да има етично управление. Под етично управление се разбира внимателно подбиране на персонал, създаване и въвеждане на етични кодекси, обучение по етика, спазване на етична култура на поведение, изграждане на фирмена или корпоративна култура. Спазването на етическите стандарти провокира организационния потенциал на всяка една човешка дейност, защото, както често се твърди, за да бъдеш етичен, най-важното е да се опиташ да си етичен. Осъзнаването и спазването на тази максима на всички нива има съществена роля за ефективността на всяко управление. На прага сме на бъдеще драматично различно от днешната действителност. Възходът на технологиите е неминуем и не може да бъде спрян. Навлизането на изкуственият интелект фундаментално трансформира целия икономически и социален свят на обществото. Въздействието му вече се усеща във всички сфери, от продажбите до маркетинга и от финансите до управлението на трудовите процеси. Интерес представляват някои основни предизвикателства, които фирмите трябва да вземат в предвид, за да гарантират, че техните системи с изкуствен интелект работят етично и в съответствие с приложимите закони и разпоредби. Тук сме посочили някои по-основни предизвикателства. Това са пристрастията и дискриминацията в системите с изкуствен интелект, липсата на прозрачност, поверителността, непредвидените последици и липсата на регулация. Несъмнено, едно от основните предизвикателства при системите с изкуствен интелект е именно потенциалът за пристрастия. Алгоритмите с изкуствения интелект са толкова добри, колкото и данните, върху които се обучават, и ако данните, използвани за обучение на системата с изкуствен интелект, са предубедени, то тогава системата също ще бъде предубедена. Липсата на прозрачност може да се определи също като значително предизвикателство пред системите с изкуствен интелект в това как работят и как те вземат решения. Основно предизвикателство при внедряването на системите с изкуствен интелект е събирането и обработването на личните данни, което може да породи сериозни опасения относно поверителността. Системите с изкуствен интелект могат да имат непредвидени последици, като например причиняването на вреда на отделните лица или групи, което допълнително ще поддържа пристрастия или други етични проблеми. Тъй като технологиите с изкуствен интелект продължават да се развиват, липсват в повечето случаи ясни насоки и стандарти за разработването и използването на системи с изкуствен интелект. Това може да затрудни допълнително бизнеса да разбере какво се очаква от него
и може да създаде усещане за несигурност относно етичните последици от изкуственият интелект. Пренебрегването на етичните проблеми, свързани с новите технологии, има своята цена. От фигура 2 става видно, че рисковете могат да имат както правен, така и регулаторен характер, изразява се в наличието на финансова или друга етическа щета, оказваща влияние върху човека и неприкосновеността на личния му живот. Предвид представените етически рискове, все по-важно значение придобива моралното решение, което се явява условие за постигане на етичност и социална устойчивост при прилагането на технологии като изкуствения интелект. Моралното или етическото решение е на лице, когато бъдат спазени и основните стандарти за етика, като етическите съображения. Разбира се, зачитането на етическите съображения при избора на решение се предопределя като мярка за наличие на предсказуемо, етично и социално отговорно поведение. В следните няколко години изкуственият интелект започва да се превръща в технология с стратегическо значение, а отчитането на етиката при приложението на изкуствения интелект се предопределя като конкурентно предимство, предопределящо не само ефективността на даден продукт или услуга, но и неговата уникалност. Т.е. спазването на етическите норми при приложението на изкуствения интелект в различните сфери на бизнес дейността допринася за постигане на съответната полезност. В случая е необходимо фокуса да се поставя върху неутрализирането или преодоляването на етичните рискове, с което ще се реализира надежността, социалната отговорност и прозрачността при управлението на съответните регулации. От управленска гледна точка трудно бихме могли да класифицираме етическа рамка, която да бъде строго определена. В повечето случаи мениджмънта е този, който трябва да предопредели подходящите етични насоки, които да бъдат в съответствие с ценностите на съответната организация и с установените права на хората, които работят в нея. Не случайно приложението на изкуствен интелект и неговото развитие трябва да работи за общото благо на човека и за благото на обществото като цяло, тъй като сътрудничеството между човека и машината е от първостепенно значение за създаването на ясна морална отговорност при постигане на надежност и безопасност относно получените резултати. Всъщност, този подход на сътрудничество форма и конкретния набор от насоки, които трябва да се предприемат, за да се утвърди управленската етика и поставените от нея етични изисквания. Първо, все по-важно значение трябва да се отдава на основни ценности, като честност, отговорност и справедливост, които да бъдат част не само в стратегията за развитието на изкуствения интелект, но и в цялостната стратегия за развитие на бизнеса. Второ, необходимо е работната сила и всички заинтересовани страни да бъдат осведомени относно етичните рискове, които могат да настъпят в резултат на използването на системите с изкуствен интелект. Трето, за постигане на по-висока прозрачност, все по-важно място взема ръководството и неговите етични действия, касаещи запознаването и ангажирането на персонала с вземането на съответните управленски решения, при което от една страна се намалява чувството за недоверие, респективно несправедливост сред човешкия потенциал, а от друга се постига по-висока прозрачност по отношение на самия процес по вземане на решение. Четвърто, реализирането на етично обучение сред работните групи е в основата на утвърждаването на управленската етика и има за цел да повиши тяхната квалификация и умения, по начин по който да отговарят адекватно на предизвикателствата, които пораждат системите с изкуствен интелект. И на пето място, освен силна екипна култура, трябва да има и ясно и силно лидерство, който с подход на сътрудничество да направлява всички тези процеси и да бъде част от корпоративната култура на бизнеса. Въз основа на анализа се констатира, че утвърждаването на етиката в дейността на фирмите и организациите е от съществено значение за успешното управление на бизнеса и въвеждането на интелигентните системи като изкуствения интелект. Фокуса се поставя върху основните етични рискове при прилагането на системите с изкуствен интелект, изискващи непрекъснат мониторинг и анализ с цел постигане на етично и социално отговорно управление. В тази връзка установяваме етичните насоки за управленско въздействие, чието измерения могат да се предложат при разработването и внедряването на интелигентните системи като изкуствения интелект. За внимание!